Добро утро! Чуваме ли се? Колеги, ще ви помоля Благодаря ви. Ще помоля всички да заглушите микрофоните си, тъй като броя на участниците е изключително висок и за да осигурим комфорт на самото обучение, като връзка, като чуваемост, ще помоля да заглушите микрофоните си. Уважаеми представители на регионалните управления по образование, уважаеми директори на училища и на детски градини, казвам се Мария Тодорова и изпълнявам длъжността директор на дирекция Публичен регистър в Сметна палата. Изключително благодаря на всички вас, че се отзовахте на нашата покана да се включите в това обучение. От преди 2 седмици Сметна палата стартира информационна кампания под наименованието "Ясни правила, точни декларации", с която кампания се опитваме да подпомогнем процеса по попълване и подаване на имуществените декларации, особено в период на активна кампания по подаване на ежегодните декларации. Това е второто обучение, като първото обучение, което направихме, беше преди празниците и беше за представители на местна власт, като там се включиха над 400 участника. Днес към момента имаме около 500 участника. Знаете, в 14 часа ще имаме още едно обучение, което ще бъде за представители на Северна България. Така че броя на участниците днес също е изключително висок. Знаете, декларациите за имущество и интереси са основен инструмент в борбата с корупцията. Затова и почти повечето директори, органи, които разходват бюджетни средства, са включени в обхвата на закона, а пък ние като дирекции, работещи в тази материя, и Сметна палата като институция, на която от месец февруари беше възложена тази дейност, ще се опитаме да ви помогнем в този процес по подаване на декларациите, като днес сме разработили обучението в 3 модула. Първия модул ще бъде представен от колегите от дирекция Превенция на корупцията, които са ви подготвили една чудесна презентация, с която ще ви запознаят с законовата рамка и вашите вменени от Закона за Сметната палата изисквания, както и с новостите, които настъпиха след като Комисия за противодействие на корупцията беше закрита и тази дейност премина в дейността на Сметна палата. Втория модул ще бъде представен от колегите от дирекция Публичен регистър, като там ще бъдем малко по-практично ориентирани. Ще се насочим към попълване на самата декларация. Ще ви представим една декларация, особеностите при нейното попълване, както и ще акцентираме върху често допускани грешки. Третия модул е най-интересният за всички вас. Това е въпроси и отговори, като вече в чата виждаме, че започват да постъпват въпроси и предвид огромния брой участници, моята молба към вас е въпросите, които имате, ги записвайте в чата. След като приключи втория модул, ние старателно ще изчетем всички въпроси и ще дадем отговори на всички, на които съответно в рамките на днешното обучение имаме такава възможност. Много се надявам, че това обучение ще даде разяснения в неяснотите, които имате, и ще можем да ви подпомогнем в своевременното попълване и точно най-вече на вашите имуществени декларации. Желая ви успешна работа и давам думата на колегите от дирекция Превенция на корупцията. Добър ден и от мен. Аз се казвам Милена Бояджиева и съм главен експерт в дирекция Превенция на корупцията. Ще ви запозная с една презентация, която, както каза колежката, общите положения и правната рамка, с която ще трябва да приложите, когато декларирате вашето имущество и интереси. Сега само да споделим презентацията. Малко по-бавно ще стане, просто много участници има.
Добре. Само да потвърдите дали виждате. Вижда се, да. Благодаря ви. Така, задълженията за деклариране, както казахме вече, е едно от най-ефективният метод за превенция на корупцията, от гледна точка на това, че освен институционалния контрол, който Сметната палата упражнява, когато проверява вашата декларация за съответствие, тези декларации са обекти на публичен контрол, обществен, който е много по-важен и за нас. Не се чувате. Да, не се чувате. Нищо не се чува. Чувате ли ни сега? Да, Вече да. Значи на този лаптоп трябва. Само извиняваме, само да споделим и презентацията. Така, сега надявам се вече ще чуваме. Микрофония се получава еко по-скоро. Сега трябва. Сега би трябвало всичко да е наред. Да, сега е добре, благодаря. Сега чува ли се добре? Да. Да, благодаря ви. Така, извиняваме се за тези технически неуредици, но така онлайн винаги малко по-трудно стават нещата. Така, сега относно правомощията за деклариране, които казваме на слайда, че са нови за Сметната палата. Специално по отношение на декларирането на имущество и интереси, това не е нова дейност за Сметната палата, тъй като до 2018 година тази дейност беше към нея. Като нова дейност с промяната в закона към Сметната палата премина конфликта на интереси и превенцията на корупцията. За конфликт на интереси по-нататък ще говорим в някои от следващите обучения, предвидели сме го, тъй като за днешното обучение ще се съсредоточим само върху декларирането на имущество и интереси. Сега, по отношение на вашите задължения за деклариране на имущество и интереси няма промяна. Просто до сега сте подавали декларацията към Комисия за противодействие на корупцията, сега я подавате вашите декларации към Сметната палата.
Няма промяна в обхвата на декларираното имущество, няма промяна и в сроковете за деклариране, които са предвидени, така че единствено трябва да се знае, че се подава декларацията към Сметната палата. Кой подава декларация? Лицата, които са задължени по закона за Сметната палата, са посочени и са изброени изрично в член 74, алинея 1. Там в точка 50 от тази разпоредба попадат и директори на училища като ръководители на юридически лица. Няма да казваме тук определението на закона. Вие знаете като задължени лица тези подробности. По-скоро ще се спра на видовете декларации, които се подават по този закон. Това са декларацията за несъвместимост, декларацията за имущество и интереси, декларация за промяна в декларираните обстоятелства при несъвместимост и декларация за промяна в декларираните обстоятелства в декларацията за имущество и интереси. Тук ще говорим днес само за декларациите за имущество и интереси, тъй като само те се подават пред Сметната палата. Другите декларации, която е за несъвместимост, тя се подава, знаете, към органа по назначаване, така че за нея няма днес да й обърнем внимание. Какво подлежи на деклариране? Деклариране е цялото недвижимо, движимо имущество, финансово състояние. Това вие вече сте подавали декларация, знаете, няма да се спирам подробно на всяка едно от тези обстоятелства. Просто искам да обърна внимание на нещо, което понякога може да се пропусне. Декларира се имущество в страната и в чужбина, ако имате такова имущество в чужбина. Така, видовете декларации и сроковете за подаване. При встъпване в длъжност вие вече сте подали и би трябвало такава декларация да сте подавали, поне при встъпване в длъжност. Тя е в едномесечен срок от заемането на публичната длъжност. Ежегодно, това е декларацията, която сега предстои крайният срок е 15 май за подаване. Може би част от вас са подали тази декларация. Искам да уточня за тези, които са подали декларация към Комисията за противодействие на корупцията. Тази година ежегодна декларация, ако е подадена, не е нужно да подавате отново декларации към Сметната палата. Вашите декларации вече са в Сметната палата, така че за ежегодната декларация, ако вече сте декларирали имуществото си към КПК, тогавашната, няма нужда от нова декларация към Сметната палата. Иначе срока за ежегодната декларация казахме 15 май. Най-важното, което трябва да ви обърна внимание, че има нови образци, които са на сайта на Сметната палата. Т.е. ако по някакъв начин сте запазили декларация от минала година и нямате промяна, искате да подадете същата, не може. Образецът трябва да е задължително новия, който е качен на интернет страницата на Сметната палата. Изтегляте го оттам и попълвате наново. Той също просто няма да се приемат образци, които са на Комисията за противодействие на корупцията, старите образци. Едно уточнение да кажем, ако имате промяна на заеманата длъжност с друга длъжност, за която се изисква деклариране и интереси по този закон, не се подава финална декларация и нова встъпителна. Т.е. нищо не трябва да подавате. При промяна на длъжността, когато има прекъсване не повече от един месец между заемането на двете длъжности, също не сте задължени да подавате нова декларация. Счита се, че вашето имущество вече е декларирано. Така, да кажем къде са образците на декларациите. В интернет страницата виждате скриншот от интернет страницата на Сметната палата. Директорията е публичен регистър и там вече има образци на декларации в лева, образци на декларации в евро. И двата вида може да се наложи да използвате при следните обстоятелства. Ежегодните декларации, които сега ще се подават до 15 май, трябва да използвате образеца, който е в лева, тъй като към 31 декември 2025 година официалната парична единица в България била лева. Изтегляте образеца в лева и се попълвате всичко в лева. Ако се наложи да подавате за напред встъпителна декларация, тя вече ще бъде с образеца, който е в евро. Също така, ако подавате финална декларация при освобождаване от длъжност, също ще бъде образеца в евро.
Може да се наложи да подадете коригиращи декларации. Когато подавате коригираща декларация, следва да се ползвате образеца, който е бил в паричната единица към датата, за която се отнася коригиращата декларация. Ако е било в лева, съответно, ако подавате коригираща декларация и коригирате декларация, която е попълвана в евро, си изтеглите и попълвате образец в евро. Малко по-подробно само ще се спра на декларацията встъпване в длъжност. Тя се подава едномесечен срок от встъпването в длъжност, като срокът започва да тече от датата на встъпване в длъжност, когато лицето е назначено по трудово или служебно правоотношение. Тази декларация задължително съдържа част 1 имущество и част 2 интереси. За разлика от нея, ежегодната декларация съдържа само част 1 имущество. Там няма нужда да се попълва втората декларация, която е за интересите. Отново да кажем, че образеца в лева се използва тази година. Би трябвало за последно да я ползват този образец до 15 май в лева. Задължително е на самата декларация, там под ежегодна виждате оградено, отдолу датата, за която се отнася, периода, за която се отнася декларацията. Много важно да посочите 1 януари 25, 31 декември 25. Т.е. понякога се допуска неволно грешка да се посочва датата на попълване, но това прави декларацията невалидна. Имаме така и една молба, възможно така да не се чака последния срок за подаване на тези ежегодни декларации. Вече като има яснота, образци, ако имате възможност, колкото по-рано подадете декларациите към нас, толкова по-добре ще бъде и за нас, и за вас да не пропуснете финалния срок. Няколко думи за финалната декларация. Тя се подава в едномесечен срок от датата на освобождаване на заеманата публична длъжност. Тя отново съдържа само част имущество, там няма част интереси. Така, има и една възможност, ако сте допуснали някаква грешка при попълване на някоя от тези декларации, в едномесечен срок от подаването на която иде от тези декларации, за които говорихме, може да направите промяна в декларацията си. Ако има непълноти, нещо не е посочено както трябва или сте установили, че пропуск има, можете да подадете в едномесечен срок тази декларация. Няма специален образец, попълва с образеца, който сте подали и вече нанасите в него съответната корекция, която има нужда да направите. Казахме срока 1 месец. Така, има още един вид декларации. Това е декларацията по член 75 алинея 1, точка 4 от Закона за Сметната палата. Това е декларация при промяна в декларираните обстоятелства. Тя се отнася обаче само за частта на интересите и за произхода на средства при предсрочно погасяване на задължения и кредити. Тя се подава в едномесечен срок от настъпване на тази промяна. Пак казвам, само при промяна в частта за интересите и за предсрочно погасяване на задължения и кредити. Ако имате някаква промяна, т.е. новопридобито имущество, например, това не се декларира в тази декларация, а в следващата ежегодна. Има си утвърден образец, отново на интернет страницата ще го откриете при образците на декларациите. И да ви обърна внимание на нещо, което сме имали често като задавани въпроси. Когато в дадена декларация има полета, които не са активни, не може да се пише в тях, те са в по-сив цвят. Това не е грешка в декларацията или технически проблем, те просто не следва да се попълват. Такива полета има в встъпителната и в финалната декларация. Това са, например, информацията за вашите доходи. Тоест, ако не може да се пише в дадено поле, това означава, че то не трябва да се попълва. Така, какво е важно да се посочи в декларацията? Съвсем накратко, освен вашето имущество, знаете, трябва и да се декларира имуществото на съпрузи или на лица, с които се намирате в фактическо съжителство на съпружески начала, както и на ненавършилите пълнолетие деца. Задължените лица не декларират имущество и доходи на своите съпрузи, когато са в фактическа раздяла и когато не упражняват родителски права
върху ненавършилите пълнолетие деца. Това обстоятелство се отбелязва в самата декларация. Има си отметка, която трябва да сложите, за да се знае това обстоятелство. По същия начин се отбелязва и фактическото съжителство. Също трябва да го отбележите на тази страница от декларацията, която виждате. Определенията за фактическо съжителство, фактическа раздяла са посочени в допълнителните разпоредби на Закона за Сметната палата. Може да ги погледнете, ако ви интересува. Това е параграф 1, точка 20 и 21. Когато приключите с попълването на декларацията, трябва на първа страница да се върнете. Има един бутон контрол. Когато го активирате, ако всичко е изрядно, ще се премине към приключване на попълването. Ако обаче се появи този прозорец, който виждате в момента, разгърнат мънички прозорец под бутон контрол, това са грешки. Тоест системата ви посочва допуснати грешки, като се показва страницата, на която е допусната грешката, както и изписано къде точно е допусната грешката. За отстраняване на тези грешки директно може да ги посочвате от този прозорец и да се връщате на тази страница, да попълвате, да отстранявате. Това може да е някаква техническа грешка, да е някаква буква, точка, запетайка, просто може да се връщате колкото пъти е необходимо с този бутон контрол да отстранявате грешки, няма ограничение и не се изисква да попълвате отново цялата декларация. Ако някъде имате грешка, просто се отстранява по този начин грешката и отново преминавате към бутон контрол, за да видите, че всичко е отстранено. Когато вече всичко е изрядно попълнено, на първа страница на декларацията ще получите едно контролно число. Това означава, че успешно е валидирана декларацията. Много е важно това контролно число, защото ако няма декларацията контролно число, тя се счита за невалидна. Понеже декларацията се подава, когато я подавате по... Не се чува нищо. Отново има проблем с звука. При нас се чува. При нас се чува много добре. Не би при вас да има някакъв проблем. И при мен се чува. Да, значи е Идеално се чува. И при нас се чува. Да, благодаря ви. Така, когато се получи това контролно число и преминете към разпечатване на декларацията, важно е и на хартия и на електронния носител числото да е едно и също. Тоест не може да попълните декларацията, да разпечатате с едно число, а в електронен формат да се запази с друго. Важно да са еднакви. И важно е декларацията да се разпечатва в цялост. Когато започнете разпечатването, не разпечатвайте първо една страница, след малко друга, просто я пуснете цялата, за да се знае, че цялостно разпечатана. Така е изискването, което при нас трябва да спазите. За записване на електронния формат, който също е задължителен, натискате този бутон, който е посочен на слайда, запис на диск, той и печат всъщност стават активни тези бутони. Декларациите, казахме, в цяло се разпечатват на хартияния носител. Изключително важно е да се подпишете на всяка една страница от декларацията. Ако няма ваш подпис на някоя от страниците, отново не може да бъде приета като коректно попълнена декларация. Тоест, две са важните неща, контролно число и подпис на всяка страница. Какви са вариантите, само да кажем, за подаване на декларации? По пощата може да бъде изпратена декларацията. Там задължително трябва да бъде на хартиен и електронен носител. Адреса го виждате, площад Света Неделя 6 за дирекция Публичен регистър. Трябва да се използва пощенска услуга с известие за доставка, т.е. да имате обратна разписка, че сте изпратили тази декларация. Много важно е в срок да бъде изпратена. Един ден забавяне прави декларацията ви подадена извън срока. Ако дойдете на място в дирекция Публичен регистър, отново задължително трябва на хартиен и електронен носител да донесете декларацията, отново площад Света Неделя 6, в рамките виждате на работното време.
има възможност и само по електронен път да подадете декларация. Това става по електронна поща на електронния адрес, който виждате на екрана. Има го и на интернет страницата на Сметната палата. Тук важно е да се отбележи, че трябва да е подписана с електронен подпис. Тоест, ако само прикачите една декларация към писмото, а не е подписана с електронен подпис, няма да бъде прията за валидно подадена. И последният вариант, който може да използвате, е чрез системата за сигурно електронно връчване на Министерството на електронното управление. Оттам ще изберете Сметната палата и ще може да подадете по този начин само на електронен носител. Да ви кажа накратко какво прави и нашата и Сметната палата по тази дейност на проверка на декларации, имущество и интереси. Колегите от публичен регистър проверяват, анализират информацията от вашите декларации. Изключително важно това, което сте декларирали, да съвпада с това, което колегите ще открият във всички достъпни източници, които ползват при проверка на декларациите. Това са, например, имотен регистър, регистъра на КАТ за автомобилите и още доста има регистри, до които имаме централен кредитен регистър, имаме достъп. Трябва да имате пълно съответствие на това, което сте декларирали и това, което ще се открие при проверката. Така, когато обаче има установено несъответствие при тази проверка, ще получите едно уведомление, което ви дава един 14-дневен срок за отстраняване на това несъответствие. Когато спазите срока и отстраните несъответствието, не подлежите на санкция, изпълнили сте вашите задължения. Но ако не отстраните това съответствие в срока, който ви е даден, пак казваме 14-дневен, и несъответствията в размер не по-малко от 5000 евро, виждате, тогава ние трябва да уведомим Национална агенция за приходите за предприемане на съответните действия по проверка на имуществото. Когато несъответствието е не по-малко от 12 500 евро, отново казваме не е отстранено в срок, тогава се уведомява Комисията за отнемане на незаконно придобито имущество, която от своя страна вече започва също проверка на вашето имущество. Предвидена е и една санкция при неподаване на декларация в срок. Освен ако при неподаването се дължи на причини, за които лицето не отговаря. Когато декларацията не е подадена в срок, отново трябва да бъде уведомена Комисията за отнемане на незаконно придобито имущество и оттам започва вече проверка на имуществото. Така, сега лице, което заема публична длъжност, не подаде декларация по този закон, се наказва с глоба от 500 до 1500 евро, като за следващото нарушение, виждате, има по-висока санкция. Също така предвидени са и санкции, когато не е декларирано имущество или невярно декларирано обстоятелство, което е трябвало да бъде декларирано, също е предвидена глоба от 500 до 1500 евро. За следващо нарушение е по-висока санкцията. Това го казвам само за сведение. Надявам се да няма нужда изобщо да се прилагат тези всичките разпоредби, но все пак е добре да сте информирани, че неспазването на някои от тези разпоредби има и последствия след това. Какво се случва с вашите декларации, които подавате към Сметната палата? Те се публикуват в публичния регистър. Той отново може да бъде разгледан на интернет страницата на Сметната палата. Важно е да знаете, вие може би това сте го установили, но за всеки случай ще го кажа, че данните от втора страница на декларацията, като адрес, телефон, лична карта, номер на лична карта, ЕГН, те не се виждат в този публичен регистър. Те се виждат само от колегите, които проверяват вашите декларации. Самия публичен регистър, тук се вижда горе търсачката, има възможност да се разглежда и да се търси по име, по длъжност, по години, по видове декларации. Има доста функции. Ако имате интерес, може да разгледате декларациите на хора, които ви интересуват. Ако имате проблем с попълването на декларация или съдействие от всякакво естество, свързано точно с декларирането на имущество, на тези телефони, които в момента те не се виждат много ясно, но са
публикувани на страницата на Сметната палата в директория Публичен регистър. Те са разделени по длъжности. Там може да откриете под всеки телефон вашата длъжност, къде се намира и да зададете въпрос на колегите, да се свържете, те ще ви окажат пълно съдействие. Важно е да ползвате тези контакти, не контактите, телефоните за контакт на Сметната палата като цяло, а точно тези контакти, които са за въпроси за декларациите. Там отговарят колегите от Публичен регистър. Има и още една форма, под която може да ни запитате, ако има нужда. Това е формата, която сме публикували пак в директория Публичен регистър. Там виждате, описвате си име, длъжност. Длъжността не е задължителен реквизит. Добре е да посочите, за да може да се ориентираме, по-подробен отговор да ви дадем. Телефон за връзка, ако има нужда да уточним някакво обстоятелство, и съответно има и опция да прикачите някакъв документ, ако въпросът е по-сложен и изисква да се запознаем с някакъв материал, за да ви изготвим отговор. Това е накратко презентацията. Надявам се, че беше полезна. И сега от тук нататък колегите от дирекция Публичен регистър ще ви дадат допълнителна информация по темата. Благодаря ви. И ние благодарим. Отново не се чува нищо. Колеги, чувате ли нещо? Не, Нищо не се чува. Абсолютно Нищо не- нищо. да не Чувам бидем. ви. Чувам ви.